Добър вечер от студиото в Петрич на телевизия Запад. Започват новините на 27 януари, четвъртък, в началото на емисията. Ето и по-важното за деня накратко. Останете с нас. Високи сметки за електроенергия изправят пред финансово предизвикателство и община Петрич. В Сандански бяха връчени призовете от инициативата «Подари надежда». Започнаха строителните дейности по възстановяване на опожарената къща на семейство Димовски от село Каврикирово. Запушена канализация на Петричкото читалище наложи наместата на ВИК и сериозно разкопаване в центъра на града. Следващата седмица редовно ще заседава Общинският съвет в Сандански. С наложено наказание приключи дело срещу мъж от село Яворница, обвинен в опит да пренесе през граница хероин. Александър Александров от Сандански ще има уникалния шанс да участва на световно първенство по лека атлетика за атлети с синдром на Даун. Високите сметки за електроенергия изправят пред икономическо предизвикателство и община Петрич. Ресорният заместник кмет по финанси Борислав Коларов уточни, че е драстична разликата в последно получената сметка. На този етап обаче не се обмисля режим на уличното осветление в града и селата на Петричка община. 151 180 лева. Тази е получената сметка, начислена за улично осветление в община Петрич за месец декември. За сравнение, заместник кметът по финанси Борислав Коларов посочи, че за същия период, година по-рано, сметката на общината е била 64 000 лева. Това е очаквано, предвид тенденцията, с която цените на газта и на електрическата енергия растат в момента в държавата и не само в държавата. Очаквахме повишение, но това, което реално дойде под формата на фактури като крайни цифри, наистина е шокиращо. Като мога да заявя, че общината работи по отношение на това, правим в момента анализи, сформираме групи, които да направят проверка на почти всички обекти. Като стремежа на ръководство на община Петрич е да не оставим гражданите без осветление. Едно от най-големите пера като разход на енергия, това е уличната мрежа, уличното осветление. Ще проверим абсолютно всички касети, ще направим проверки по отношение на това дали имаме незаконни включвания към уличната мрежа, дали правилно, че се разпределил електрическата енергия съгласно фактурите, ще бъде направена проверка на всеки един абонат. Но пак заявявам, че последното нещо, към което бихме пристъпили, това е да ограничиме осветлението по улицата на град Петрич и общината. Нашата община не е малка, имаме 52 населени места, което е много тежко перо по отношение на улично осветление. Все пак 52 населени места са това. Господин Коларов, каква е цифрата и колко по-висока е спрямо предходния период? Кметове на общини казаха, например, че сметката им за един месец се равнява в някои общини на сметката за цяла година, която се плаща. Не мога коментирам другите общини. Как аз ще ви дам база януари миналата година, 2021 година, защото месеците и разходите за енергия са почти идентични. Като сметката за електрическа енергия нараснала с 240%. Това е два пъти и половина. Знаете, все пак бюджета ние залагаме определена конкретна цифра. Това надминава два пъти и половина заложените в бюджета. При газта увеличението е малко по-голямо, близо 257% в сравнение с януари 2021 година. Отново казвам, анализираме всичко, съвсем скоро ще започнем проверки по съответните обекти и така. Може ли да си плати сметката? Моля? Ще може ли да си плати сметката? За момента да. За момента да, но ако така продължава и нямаме никакви компенсации от страна на държавата, може би след 2 или 3 месеца вече трябва да вземем по-крути мерки. Ще бъде наистина много трудно. Виждате, общини, например, тази сутрин имаше в предаването BTV за община Козлодуй, град Козлодуй, както те го нарекоха града Светлина. Реално хората се движиха с прожектори и челници. Там беше изключено личното осветление. На този етап тук това не се може? На този етап не. Това ще бъде последната мярка, която бихме предприели. За нас е много важно спокойството на гражданите и това те да се движат на осветени улици.
община Сандански връчи призовете от инициативата Подари надежда. С отличието бяха заслужено удостоени хора, които сандънчани номинираха за добри дела. Един от тях е младши сержант Атанас Секулов, който неотдавна самоотвержено спаси човешки живот. Допълва Майя Алексова. Инициативата Подари надежда за поредна година обедини сандънчани да покажат доброто около тях. И тази година призовете получиха хора, които в трудни моменти са помогнали на някого в беда, без той да го очаква. Признателност за доброто им дело получиха много хора, чиито добрини бяха изразени под различна форма. А сред тях бяха мъжете, участвали в потушаването на пожара в района на село Голешево, кукерска група Харапини от село Петрово, които всяка година даряват събраните от тях средства за благотворителност, Антонио Коларов, който поде инициативата и изпрати българска книга в Македония, както и инициативни граждани, които помагат на хора, изпаднали в беда или неравностойно положение. Приз бе връчен и на Людмила Карайванова, посланник на хората с увреден слух в община Сандански. Ето и какво каза тя пред нас. Моята надежда е изпълнена с тишина, обаче в тишината се ражда точно доброто и още по-голямата надежда. Тъй като подкрепям и не е така, не ми е удобно да изкажа всичко, което съм правила досега, но аз подкрепям хората с увреден слух от деца до когато живота ми даде сили и възможности. Какво да кажа, техният свят е едно вълшебство. На тях трябва да им се даде знак, че те не са сами. И много често се случва, но трябва да потърсиш, защото все още хората, болшинството, не се сещат сами. Но пък достатъчно е, когато се обърнеш към някой, той да подаде ръка. Това също е много важно. И аз така съм си свикнала някак си. Имам чувството, че не знам, сякаш си по-богат с тях. Такова усещане за себе си имам. И това, което сега са ми дали, аз го посвещавам на тях, защото те са хората, които също живеят, искат достойно да живеят, искат да работят, те се обичат, те имат семейства, те израстват професионално, някои по-трудно, други по-лесно, но зависи и Господ какво им е дарил, защото много от тях имат изключителни дарби. Геройската постъпка чрез един спасен човешки живот донесе и на младши сержант Атанас Секулов призът Подари надежда. Неговото добро дело подарило не само надежда, но и шанс за живот. Изправи на крака всички в залата по време на връчването му на приза. Отличен сте с приза Подари надежда. Вие наистина подарихте надежда на един безпомощен човек, изпаднал в беда. Кажете ни как се чувствате за това, че днес сте носител на приза? Значи, за пореден път го удостоиха с най-голямата награда. Доста развълнувано пак, като всеки път, аз не го крия. Казал съм винаги да сме едини, кой с какво може да си помага, ще го повтарям винаги. Да бъдем единни. Съединението прави винаги силата, колко повече, толкова по-добре. Смисъл такъв, да си помагаме, което с какво може. И така, сме живи, здрави всичките. В нелеката за всички 2021 година доброто отново показа, че съществува най-вече чрез всички тези хора, които по един или друг начин са подарили надежда. С тези думи се обърна към всички добротворци, кметът на община Сандански Атанас Стоянов и допълни. И аз, и като кмет на община Сандански, като ваш съграждан, радвам се, че познавам с всички номинирани и всички спечелили, съм изключително горд, че има такива сандънчани и такива българи. Докато имаме вас, ще изгубим Сандански и той ще пребъде и занапред, защото наистина доброто ще движи Сандански. Започнаха строителните дейности по възстановяването на опожарения дом на семейство Антон и Сузана Димовски от село Каврикирово. За новия дом дарители осигуриха необходимата бяла техника, мебели, подови покрития до грама. Семейството в момента е настанено от община Петрич в квартира в града. Това потвърди Антон Димовски.
Семейство Димовски от село Кавракирово, което изгуби при пожар своя дом, вече поглежда с надежда към възстановяването му. Работа на място в строително отношение е започнала още преди дни. Майсторите напредват по-бавно заради студеното време. Антон Димовски изрази благодарност към всички отзовали се в този тежък момент и дали подкрепа финансово и с дарения на необходима покъщнина. Много съм благодарен на хората, където ни помогнаха, тези мили хора, където ни помогнаха с средства, с пари и така нататък. И от господин Бръчков, където ни помогна толкова много, даже той ми, човекът ми каза да не се преценявам от нищо, че той ще подгони нещата, материалите, всичко ще са от него, само майсторите, нали, от Сашо Василев, ние ще плащаме на майсторите. И съм много благодарен на тези хора, къща се дига с усилено и аз помагам на хората там, какво мога. Имате ли вече всичко необходимо вътре за обзавеждане, за да започне живота ви, когато къщата вече е завършена? Да, да, имаме всичко. Значи, говориме, имаме дограма, където иска да ни дарете цялата, за къща цялата от дограма. Мебели от Дамянци ли беше, от Сандански ли, хора иска да ни цялото оборудване направят вътре, да ни обзаведат всичко. Уреди всичко има от Сандански, има една жена от Деси. Тя ни помогна много, даже с порта, що беше с храна, с уреди там и така. Сега имате ли повече надежда, че всичко ще приключи хем благоприятно, хем по-бързо? Да, да, много, да, много се надявам даже, но това ще стане с последствия бавно, но ще стане. Бащата на Антон днес беше заедно с майсторите също. Живее в фургон в двора на къщата. Осигурен е специално за него до завършването на строежа. И в неговите очи има повече вяра, че къщата ще бъде възстановена. Предполагам, че имам надежда, просто търпение иска да има. Търпение, нали? Да, това е най-важното. Тук фургон ме докараха преди, спиха в такова и не знаете какво е. Да. Но хората се погрижиха и докараха този фургон. Печка ми туриха вътре електрическа, но надявам се, че всичко ще се опре. Много хора се отзоваха да помогнат, което е много човешко и много хубаво. Но всеки може да се случи това, разбирате ли. И просто кой го иска това? Никой. Стана. И те моите тълни шоасиноми, те са там в Петрич, знам какво е. Друго си дома. Дома полу няма, разбираш ли? И това е. Надявам се, че всичко се опре. Междувременно близки на семейство Димовски откроиха, че още в първия ден след разгласяването на случая е тръгнала огромна съпричастност и много хора са пожелали да помогнат. Събраните пари от дарения са на стойност 11 900 лева. Ще отидат изцяло за ремонта на изгорялата къща. Остава и ангажиментът на община Петрич за завършването на обекта. Запушена канализация на Петричкото читалище наложи намесата на екипи на ВИК и сериозно разкопаване в центъра на града. Управителят на дружеството Ивайло Христов подчерта, че при работата на терен са намерени включително и строителни материали, изхвърлени в канализацията. Това е проблем, с който се сблъскваме вече няколко години, каза още Ивайло Христов. Втори ден техника и служители на ВИК работят за отпушване на отклонение от канализацията при Народно читалище Братя Миладинови. На метри от сградата се копае за установяване на проблемния участък и неговото почистване. По думите на управителя на водното дружество Ивайло Христов, в този случай има идентичен с предходни такива проблем – изхвърлянето на неразградими отпадъци в канализацията. Ами ще кажа, че ние нямаме проблем с нашата канализационна, нали, система. Тук става въпрос за канализационното отклонение на читалище Братя Миладинови. То е запушено вследствие, така ще го кажа, на човешката глупост. Вътре в самата канализация се изхвърли, изкарахме парцали, строителни материали, какво ли не излезе, но отклонението е пълно и не може да се отпуши. Тоест ще изградиме ново отклонение и ще направим ревизионна шахта, за да може в бъдеще, защото не мисля, че това ще спре. В други репортажи съм го казал, че изхвърлянето на мокри кърпи, на всякакви такива други материали, които не са разтворими, запушват канализацията, което води, както виждате, и центъра не е, нали, не е застраховано това да бъде разкопан. Помолиха ни както общината, така от читалището да им съдействаме, въпреки че, пак ще кажа, не е наша работа, но няма кой друг да го извърши това нещо, специализирали сме в това нещо и се отзоваваме.
Не знам дали трябва да се извинявам за това, че се купая, но това е положението и пак ще кажа, това си от нас хората. И пак този репортаж ще призова всички хора, не само в центъра и в читалището, да не изхвърлят мокри кърпи и всякакви такива неща, които нали, след си се запушва канализацията. И това води, както виждате, до разкопаване на улицата и неудобство за всички нас. Колко време ще ви трябва, за да приключите втори ден? Ами, надявам се, днес може да довършим до края на деня, но може би утре може да се наложи, нали, да продължим дейностите, но толкова, 2-3 дни, мислим да се справим с положението. Преди години, при почистването на канализационни шахти в град Петрич, екипите се натъкнаха на различни отпадъци, изхвърлени от домакинствата, които създават проблеми за нормалното функциониране на самата канализация. Следващата седмица предстои редовно заседание на Общинският съвет в Сандански. В предварителният проект за дневен ред са включени за разглеждане и гласуване 22 предложения. За естеството им говори председателят на местния парламент в Сандански Николай Шаламандов. Редовното заседание на Общински съвет Сандански ще се проведе на 3 февруари. 22 ще бъдат разглежданите предложения, сред които утвърждаване на културния и спортния календар за тази година. На това заседание трябваше да се разглежда и предложението за проекта за подробен устройствен план на парк Свети Врач, който обаче Комисията по устройство на територията не допусна до дневния ред. Ето и какви са мотивите за това. Основните мотиви са, че няма нов проект. И знаете, сагата е дълга там с този прословут ПУП на парка. Заданието, което е изпратено преди време на проектантите, те не са от тук, те са голяма софийска фирма, може би даже не са и една, не знам точно. След като в началото на мандата се подготви да влезе ПУПа за парка, стана голям дебат и точката се оттегли на заседание. Взе се решение да се направи среща с проектантите. Съветниците и жителите на град Сандански, които имат така забележки към ПУПа за парка, да ги представят, правиха се. Общинска администрация в лицето на кмета сигурно прави доста срещи с тия проектанти, но една среща имаше долу в залата на Общински съвет. Бяха така заинтересованите съветници, които се интересуват от тая материя и които разбират тая материя, бяха на тая среща. Имаше определени препоръки към проектантите. Да се коригират неща, които са вътре сега и евентуално, ако може, да се добавят още няколко неща, които са изразени по мнение на Общински съвет. Към днешна дата няма нов проект. Изпратено е писмо на проектантите, с което се изискват те да внесат корекции или поне да изяснят кои корекции могат да бъдат нанесени. Знам, че населението много се вълнува от този ПУП за парка. Аз смея да твърда, че и без ПУП за парка, строителство в парка няма да има. По-голяма застраховка е, нали, когато се приеме ПУПа за парка, но там има един архитектурен обект вътре в парка, ядрото, което ядро е включено в общия ПУП на парка. Това означава, че общината утре, ако реши да прекара улично осветление в парка, прекъсната жица, за да го проектира това улично осветление, трябва да го съгласува с така наречената институция НИНКН или старата НИПК, Национален институт паметници на културата. Основният мотив на повечето съветници е, че това ядро трябва да остане като самостоятелно. Има и други такива нередности, които лично аз не съм запознат в тая материя Закона за устройство на територията, но от опита, който имам като дългогодишен съветник,
Подкрепям колегите, които са изразили това мнение и знам, че това е правилно. Знам, че като се каже пупа за парка и населението едва ли не през социалните мрежи, кой го спира, какво. В момента никой нищо не спира. Защото спира се нещо, което приемно е направено по нов ред. Ново предложение с нови точки, а то няма. Истината е, че предложението е внесено, за да може чрез протокола на комисията да се изрази главният архитект и общинска администрация да изразят писмените си становища пред проектантите и архитектите. Но пък общински съвет не е орган, който само дига ръката и така да през просото. Така че аз смея да твърда, че не е правилно това, което сега по социалните мрежи се обвиняват председател на или коя си комисия, общинските съветници и така нататък. Всичко, което е направено, е за доброто на парка и на град Сандански. С наложено наказание приключи дело срещу мъж от село Яворница, обвинен от окръжна прокуратура Благоевград в опит да пренесе през граница високо рисково наркотично вещество хероин. Лицето е действало с друг подбудител и помагач. Случаят е от месец октомври миналата година. С наказание приключи дело срещу мъж от село Яворница, обвинен от окръжна прокуратура. Контрабанда на хероин е причината за обвинението. Тя е била осуетена в резултат на проведена специализирана полицейска операция. До разкриването на престъплението се стигнало след постъпила в органите на реда оперативна информация за лица, осъществяващи регулярен трафик на наркотици от България за Гърция. В хода на работата по нейното систематизиране и анализиране е била установена цялостната схема на извършване на престъпната дейност. Такава ранните часове на 4 октомври миналата година на граничен пункт Кулата Промахон е била извършена проверка на управлявания от обвиняемия тежкотоварен автомобил, пътуващ за Гърция. В специално пригоден тайник в камиона в черна найлонова турба е бил открит правоъгълен пакет, опакован с тиксо. Съдържанието му е било тествано с полеви наркотест, реагира положително на хероин. Общото тегло на предмета на престъплението е 500 грама, чиято стойност възлиза на 25 000 лева. Водачът на камиона, 35-годишен мъж от село Яворница, е бил привлечен в качеството на обвиняем за опит за пренасене през държавната граница на високо рисково наркотично вещество. В хода на разследването е установено, че наркотикът му бил предаден по-рано в село Самуилово от 48-годишен мъж. Обвиняемият се е признал за виновен за извършеното престъпление и е сключил споразумение с окръжна прокуратура. С определението на съда му е наложено наказание от 3 години лишаване от свобода с 5-годишен изпитателен срок. Делото срещу съучастника от село Самуилово продължава. Александър Александров от град Сандански ще има уникалният шанс да участва на световно първенство по лека атлетика за атлети с синдром на Даун. Александър е одобрен от Федерация Адаптирана физическа активност и сега му остава да премине определени изследвания, свързани с участието в световното. Уникален шанс да бъде част от националния отбор по лека атлетика за атлети с синдром на Даун, получи Александър Александров. Момчето е възпитаник от клуба по лека атлетика на Зоя Тодорова, за която шансът, който се отваря пред Александър, е повече от признание за съвместната им работа. Състезателя, бъдещият състезател, се казва Александър Александров. Той е с синдром на Даун. Пристигнаха председателя на ФАФА, Федерация Адаптирана физическа активност, спорт за хора с увреждания от София, с председател Слав Петков и екип ДЕСИ. Вчера с любезното съдействие на община Сандански, господин Атанас Стоянов, нашия кмет, така те съдействаха за предоставяне на спортната зала, където председателя Слав Петков, аз също присъствах, направиха едно обследване за Сашко. Водиха също така момченце с синдром на Даун от София, който се казва Алекс. Той е, Алекс е вече в националния отбор. Сега
С тези обследвания ние искаме да включим Сашко в националния отбор по лека атлетика, което е прекрасно. И предполагам, че ще се случат нещата. Предстоят медицински прегледи, които предполагам, че така ще бъдат добри. И дава се голям шанс на Сашко. Също така град Сандански е един от малкото градове, където ще имаме представител, силно се надявам, пак казвам, в националния отбор по лека атлетика за деца с синдром на Даун. Предстои световно първенство, което ще се проведе в Чехия през месец юни. И силно се надявам така нещата да се получат. Сашко е мой възпитаник, той е тренирал и други спортове. Аз познавам Сашко прекрасно и вярвам в неговите възможности. Ако медицинските прегледи на Александър преминат успешно и той бъде одобрен, на световното първенство ще вземе участие на щафета 100 метра за време до 15 секунди и 50 стотни. Остана да ви запознаем и с прогнозата на синоптиците за времето, което да очакваме над страната през следващите 4 дни. Утре през деня ще има променлива облачност. Ще бъде ветровито, особено в Дунавската равнина, където вятърът от запад ще бъде временно силен. Дневните температури ще бъдат от 6 до 11 градуса. В събота и неделя ще остане ветровито с променлива облачност. Минималните температури в повечето места ще бъдат от около минус 4 до плюс 1 градуса, а дневните в събота от 4 до 9, в неделя от 8 до 13 градуса. В понеделник денят ще започне със слънчево време, но след обяд облачността от запад ще се увеличава, почти без валежи. Минималните температури ще бъдат около нулата, а дневните от 4 до 9 градуса. Ще остане и доста ветровито, особено в низините. Това беше по-важното от 27 януари. Нашият екип ви пожелава спокойна вечер.